Здравейте на всички и добре дошли в този туториал. Днес ще ви покажа как да си инсталирате плагини на вашия Minecraft сервер. Това става изключително лесно, изключително бързо, така че нека започваме. Преди да продължим обаче с туториала, трябва да ви кажа кои платформи всъщност поддържат плагини. Това са Paper, Spigot, CraftBookit и естествено техните разновидности, както и повечето прокси платформи, като Velocity и BungeeCord естествено. Така как да инсталираме плагини на нашия сервер? Сега ще ви покажа как се инсталират ръчно, след това ще преминем и към инсталирането чрез вече готовият ни предоставен панел. Инсталирането на плагини става като отидем на папката File Manager и след това в папката Plugins. Тук слагате абсолютно всеки един плагин, който искате за вашия Minecraft сервер. Ето и лист с сайтове, от които може да си свалите плагини за ваше удобство. За днескашния туториал аз ще използвам Spigot MC. Сега нека си изберем един плагин. Избрах си плагина GSeed, така че нека просто го изтеглиме. И отидеме да го drag and дропнеме в нашата папка. Общо взето е това, сега просто рестартираме сървъра. След като рестартирахме сървъра, виждаме, че плагина работи. Но как да проверим дали случайно, ако плагина няма такова съобщение или има някаква грешка, да видим дали работи? Много просто, въвеждаме командата pl и ни излизат абсолютно всички плагини като брой и дали работят. Как да проверим дали работят? Излизат в зелено. Ако пък даден плагин не работи, излиза в червено. А сега нека ви покажа как да инсталирате и плагин от самия панел. Отиваме на Plugin Installer и си избираме някой плагин. Аз ще инсталирам примерно ето този Set Home плагин. Цъкаме Install и виждаме отново горе, че ни изписва, че е инсталиран успешно. Отново рестартираме сървъра. И виждаме, че всичко е готово. Отново може да си провериме плагините дали работят. И виждаме, че и двата плагина си работят и са налични. Общо взето е това от този туториал и ако имате въпроси, може да отворите тикет в клиент зоната или в нашия Discord сервер.